Христос възкресе. Наистина е възкръсна в нашите сърца. Малко се притеснявам. Искам да кажа, че ние сме много ценни пред очите на Бога, нашия живот. Бог много ни обича. Благодаря на живия Бог, че ми изцели от бъбречна недостатъчност. Цялата слава е на Бога. Миналата година, август месец, лежах в болницата 3 пъти. Доктора ми каза: Сара, ти си по чудо жива. Ти си по чудо жива. И аз казах: благодаря на Бог, защото ме държи жива. Само 10% ти остават ти да влизаш в диализ. И аз казах: моят Бог е по-голям от тази машина. Господ ме създаде по свой образ и подобие и аз съм съвършена. И сега влязох в болницата април месец и доктора ми каза: много добри резултати имаш. Благодаря на живия Бог. Неочаквани добри резултати. Искам да благодаря на Бог за всичко, което върши в живота ми. Здравейте, брати и сестри! Искам да ви помоля наистина да вярвате. Просто да вярвате. Вярвайте на това, което не виждате, и всичко е възможно. Абсолютно всичко. Не се доверяйте на нито една болест, на нито една финансова недостатъчност. Абсолютно на нищо. В името на Исус бъдете благословени и бъдете много здрави.